сме частно училище на територията на София и на България, едно от първите създадени в далечната 96-та година. Политиката на Сдружението на собствениците и ръководството на училището тръгна към едно развитие, което ни даде основание да помислим и за узаконяване на дейността в детска градина и предоставяне на възможност на децата, завършвайки при нас 7-8 клас, да имат избор за продължаване образованието си. И затова бяха създадени тези структури по-късно, през 2000-та и 2002 година, с отделни лицензии. Аз съм директор на тази градина от 2006 година, т.е. дойдох тук, когато началото беше поставено. За мен е чест, че съм директор на такова учебно заведение, в което център на учебния процес са децата. Ерих Кеснер влиза като традиция в не едно семейство. Когато преди 2 години взехме решение да изпратим сина ни да го запишем в частна детска градина Ерих Кеснер, естествено, като всяка майка, бях притеснена дали ще попадне на точното място за него. Искаше ми се да бъде в среда, в която се чувства свободен да изразява себе си, среда, в която е обичан и за него се грижат добре. 1 година по-късно решихме, записахме и дъщеря ни тук в същата детска градина и това само по себе си показва, че моите стремежи и детето ми да се чувства добре, действително бяха покрити. Моите деца винаги са били в Ерих Кеснер и мога да дам преценка за възможностите и за условията, които се предлагат тук. Това, което ме привлече преди всичко в Ерих Кеснер, това е, че тук се учи сериозно. Че тук децата имат хъс за възприемане на знания, а учителите имат амбиция да им ги представят по най-добрия начин. За мен това училище дава необходимото за моите деца, за да могат те да се развиват и да имат перспектива в бъдеще. Тук е мястото да споделя, че нашия колектив е млад, безкрайно добри професионалисти. Детска градина Ерих Кеснер е с много висок авторитет и при нас има деца от цяла София. Тоест за родителя не е проблем, че трябва да доведе детето си от младост, дори от Перник, тъй като това е само една малка част от неговия ден, но през останалата част на деня детето живее и учи при нас и родителите са спокойни. Децата още в детската градина започват с 4 часа дневно програма на немски език. Обучението ни в първи клас продължава от първи клас до 15 часа седмично немски език. До 7 клас този брой на предметите се развива до 6, където се включват биологии, гешихте, географии, медиен кунде. Уча в Ерих Кеснер, защото учителите са много добри. Много се радвам, че участваме в различни състезания. Уча тук, защото е много хубаво. Има учителки, които ни разбират и ни помагат. Има специална група, която учи индивидуално немски. Стигаме вече до гимназията, където отново отликите са съществени и започвам веднага с 8 клас, така наречените подготвителни класове, където децата, завършили 7 клас в Ерих Кеснер, работят по особен учебен план. Влизайки в 8 клас, нашите деца няма прекъсване, онова изкуствено прекъсване на втория чужд език, каквото е в общинските и държавните училища. Единствената гимназия, която 7 години подред имаме право да провеждаме обучение и допускане до изпит за така наречената Deutsches Sprachdiplom. Това е немската езикова диплома, която дава право за кандидатстване без приемен изпит във всички вузове на Германия, Австрия или където иде по света с немски език. Изкарах 2 години в детската градина и остатъка си продължих. Скоро ще навърша 18 години и съм много доволна от училището. Наистина много ми харесва. Единият вариант е да замина в чужбина, за Германия съм се ориентирала. Австрия също не го пренебрегвам като възможност, но може и тук да остана. Така че смело мога да заявя, крайният резултат е един добър образователен продукт.